Чуй, здравейте! Искам да ви покажа една подробна, малко по-подробна батерийка. Да ви покажа защо не се сменят само един елемент и защо не се прави с калай. Тук го има и двете опции ги има в тази батерия. Затова реших, нали, да покажа на хората. Ето го елемента с калая. Същия елемент е от друга батерия, нали? Знаете много добре. Сега, при това ще замеря да видите кой елемент е умрял. Кой елемент е умрял? Сега, само ми дайте малко по дестинация, да ви покажа, драгите гледачи. Така, първи елемент 3,90. Само да гледам правилно. Втори елемент 3,86. 3,90. Трети елемент 3,92. Четвърти елемент, който е с калая, 0. Ето. 0 волта. Ето. 0 волта. Пети елемент 3,90 пак. Шести елемент 3,90. Така. Сега, тъй като друг е сменял елемента, тук за да дам гаранция, за да тръгне, евентуално да тръгне, да се надявам, че няма проблем с платката, сменям абсолютно всичките елементи, за да няма главоболя. И се включвам след секунди вече, като съм разгубил. Така, и между другото, само да ви кажа, че елементи са малко и прождясали. Видите. Ще видим сега ако стане. Наредя моите елементи. Беким да се получи нещо. Тук вече ще го сменя това. Ламаринките, никийки, всичко се сменя. И се включвам след секунди. Те, наредихме ги, да не паднат. Точкувам ги. И гледаме какво става вече накрая. Много добре, по-добре изглежда, отколкото с тия джижавки. Те, пичи. Аз мисля, че това като натиснеш тогава ще е индикаторът. Цак. Сега трябва да светнат двете червените. Като е заредено тук светва зелено. Да му четите на печагата. Те, искам само нещо да ви кажа пак. Само секунда да видя кои бяха батерии. Това за да наслоиш толкова много калай върху батерията, смятайте колко е нагрята самата батерия, погледните. И после видяхте ли за костата? Видяхте ли? Иначе ги какви буци калай. Това не е изобщо, тя даже не е фанала. Пичуй, дано да ви хареса клипа, който ви обяснявам и другите клипове, които правя. Просто да видите с какви работи се сблъскам. Не е нещо, кое знае какво, но все пак искам да ви покажа и да ви кажа, че не се прави така. Чао, чао и до скоро.